12 глава. Вашата основна цел. Глава 12 се фокусира върху вашата основна цел – личната визия, която трябва да ръководи не само бизнеса ви, но и целия ви живот. Майкъл Гърбър подчертава, че бизнесът не трябва да бъде центърът на вашето съществуване, а средство за постигане на по-голяма житейска мисия. Първо, житейската цел като основа на бизнеса. Гърбър твърди, че преди да изградите успешен бизнес, трябва да си отговорите на въпросите. Какъв живот искам да водя? Как искам да изглежда ежедневието ми? Какъв човек искам да бъда? Какво искам да постигна? Без ясна визия за живота ви, бизнесът ви ще бъде хаотичен и ще ви контролира, вместо да ви служи. Второ. Упражнението «Какво ще се каже на вашето погребение?» Гърбър предлага мощен начин да формулирате вашата основна цел. Представете си, че сте на собственото си погребение и хората говорят за живота ви. Как бихте искали да ви запомнят? Какво искате да бъде казано за вас? Това упражнение помага да определите истинските си ценности и дългосрочни цели. Трето. Разликата между воин и обикновен човек. Гърбър цитира Дон Хуан от книгите на Карлос Кастанеда. Разликата между воина и обикновения човек е, че воинът вижда всичко като предизвикателство, докато обикновеният човек вижда всичко като благословия или проклятие. Воинът контролира живота си, създава съдбата си и приема предизвикателствата като част от пътя си. Обикновеният човек реагира пасивно на случващото се, като жертва на обстоятелствата. За да изградите бизнес, който ви носи свобода, трябва да мислите като воин, активно, с визия и цел. Четвърто. Ключови въпроси за дефиниране на вашата основна цел. За да формулирате вашата основна цел, Гърбър предлага да си зададете следните въпроси. Как бих искал да изглежда животът ми? Какво искам да постигна в личен и професионален план? Какви взаимоотношения искам да имам с хората около мен? Какви знания и умения искам да придобия? Как бих искал хората да ме възприемат? Колко пари ще ми трябват, за да реализирам мечтите си? Отговорите на тези въпроси ще ви помогнат да разберете как бизнесът ви може да бъде инструмент за реализиране на житейските ви цели. Пето. Историята на Майкъл Гърбър – пътят към осъзнаването. В края на главата Гърбър споделя личната си история. Живот, изпълнен с хаос, провали и липса на посока, докато не осъзнава, че той самият трябва да поеме контрола и да създаде смисъл за живота си. Тази история подчертава, че без ясна визия хората често се лутат в търсене на смисъл, докато животът им минава. Заключение. Вашата основна цел трябва да определя не само личния ви живот, но и начина, по който изграждате бизнеса си. Бизнесът трябва да работи за вас, а не обратното. Животът ви трябва да бъде създаван умишлено, а не да се случва случайно. Преди да изградите успешен бизнес, дефинирайте какво означава за вас успех в живота.